Победа, която обещахте на феновете заедно с отбора и тя бе постигната. Това ли е най-силният мач на Пирин Гоце Делчев до момента? Определено не. Определено не е най-силният мач, но е най-успешният. Поне на собствен терен. Изключително правилно се изиграха момчета матча. Спечелиха 3 точки, за което така и през седмицата и преди това си говорихме, че са ни необходими в целта, която сме се поставили да се задържи в фазата. Сега по другите матчове днес е резултатни. Ефективни. Изпретахме се така, очакахме нещата да се пооталожат. Другите матчове, верно, че 4 матча загубихме тук, които ако сега имат този опит, сега се играят тези матчове, съм сигурен, че няма поне 2 да загубим. Веско Марчев страхотен мач, нищо почти не даше индивидуални оценки. 6 удари има. Добър футболист, определено добър футболист. А не само той. Аз по принцип не обичам, защото сега малко ли бяха усилията на целия отбор, на Пиргов, на Петър Лазаров, на Веско Марчев, на Драги Котев. Абсолютно всички добре. Любо Гуцев, Авди, също нападател, Дриновички. Изненадаме с мен и така Хазуров нападател за сметка на Алба, който е полузащитник. Сполучлива смяна. Така се е получило в този матч. Алба си е по принцип нападател. Не е полузащитник. Алба е играл като най-силните му мачове са били, аз съм говорил с него, вдясно, вляво и като централен. Като гледам, ние сме гледали всичките мачове, май за първ път тук Гоце Делчев има какво се коментира около съдията. Безупречен. Още един Локомотив София изненада ли ги с нещо? Не, познавам ги добре. Локомотив София за мен е много добър отбор. Този отбор може да победи всеки един отбор в България. Това мога да ви кажа. Благодаря.